Daily Vlog! Daily Vlog! Здравейте, приятели! Много от вас ме питаха кога ще има Daily Vlog и защо вече не качвам Daily Vlog-ове, и ето ви един, заповядайте. Но преди да ви кажа за какво ще бъде този Daily Vlog, време да ви кажа няколко неща преди това. Първо и най-важно, повече за вас няма си оправя легото, легото ще си е кочено, буквално никой не се качва там, така че мога да си го става така. Окей, супер. Така, продължаваме. Второто нещо е нещо много важно, което забравям да правя всеки път, макар че трябва да го правя. А именно, искам да благодаря изключително много на патреоните ми за този месец, които са се абонирали за мен и виждат този контент по-рано и ме подкрепят толкова много. Ето тук на екрана ще им излязат имената. Ако ви искате да бъдете мой патреон и също името ви да е някъде тук отстрани, погледнете линка долу в описанието, там ще намерите Patreon линка и там ще разберете всичко и какво получавате, ако станете мой патреон. Третото нещо, което искам да кажа, е ето това. Преди няколко седмици ви помолих да избухнем на Браво и да ги помолим да ми пуснат мой плакат. И сме една крачка по-близо, защото днес се събудих и сутринта видях, че Браво България са поснали моя снимка с въпроса: я да видим кой е тук фен на Кристофър Уайт или колко фен, не знам, не помня описанието, вие ще го видите на екрана. Да ви благодаря супер много, смисъл. Дори не очаквах, че нещо такова може да се случи, но се случи и е супер, супер яко, за което ви благодаря, вие сте напълно виновни за това нещо, благодаря ви супер много. И следващата стъпка е да пуснат мой плакат. Ще видим това дали ще стане, още не са се свързали с мен, но евентуално може би някога ще се свържат и аз ще съм супер щастлив. И сега защо правя днешният Daily Vlog? Винаги съм казал, че ако ще правя влог през деня, трябва да се случва нещо интересно. Искам да се случва нещо по-забавно, нещо по-интересно. И днес ще се случи, тъй като за първи път ще се опитам да пиша песен с някой друг. Чакам Джеси, след малко Джеси ще дойде, вероятно знаете Джеси от ето този клип, ето тук, който ще излезе на екраните ви, т.е. този кавър, Lovely на Billie Eilish. След като направихме този кавър, получихме предложение от това да ни запишат, да направят специален, за безплатен запис, специално за нас. И говорим за професионалисти, така че говорим за дебела работа, но решихме да не е кавър. Решихме да е, след като имаме тази възможност да запишем нещо по-голямо, нещо по-уникално, нещо, което не нямаме възможността да направим всеки ден, решихме да го направим не като кавър, ами като наша песен. И днес ще се опитаме да пишем песен заедно. Аз не знам тя дали е писала песен с друг, но аз лично не съм и сигурно ще ми е супер странно. Също така не съм и казал, че днес ще снимам Daily Vlog, така че като дойде вероятно ще ти кажа: опа, тук има камера и ще снимам. Но днес ще чуете процеса на писане на песен и аз ще разбера какъв е процесът на писане на песен с друг човек, тъй като до сега не съм го правил. Сигурно ще е много странно, може би трудно от начало, но се надявам да се получи. Сега чакаме Джеси да дойде и може би трябва да се преобуя, защото за пореден път съм по пижама, защото аз не съм по друго, ако не съм си вкъщи. Така че да, ще се видим в следващия кадър, в който с Джеси оговаряме и пишем песен. Надявам се да е съгласен да снимам. A few moments later. Чакай, в момент снимаш. Стигнахме до кривата круша. Принципно и до там сме стигали. Значи пуснахме камерата и почнах да пишеш вече. Аха, обаче не става, защото I need some company anyways, I meant to call you anyways. Ага. Anyways. Не, махнем company-то изобщо. Ага. Така ще си... О, мага, той ще ми звънне! О, мага! Мам! Клът. Може да е away. Може да е gay. Може да е pay. Cause you owe me money, baby. I found out you were gay. True story. Cause after day one, I thought that you were mega gay. Oh my god, relatable. Повече ми хареса звука, който издава. Мамо, мамо, Jar Jar Binks ми е в стария. Сепарате. Leave a message after the beep. Simmer 9. Ar Simmer 9. Heinz Simmer. Malelele. Burn! Put the dome.
Значи през лятото сме best friends, обаче е само да тресне е така есента. Е така първия ден от есента с тупани глиеш във вратата. Какво правиш ти тук? Или може да го направим още по-хардкор, да има по една дума на акорд. I'm alright, I kinda lied, I wanna die. My uncle died. Oh me, две думи. Yeah, I'm alright. 3-4 думи. 27 думи за един ред. Здравейте от четвъртък. Извинявам се за всеки Patreon, който е тук. Ще получите това видео много малко преди да е качено в YouTube. Знаете, че обикновено направя така. Но тази седмица беше супер странна, честно казано. Може ми се да ходя по супер много болници и простоти и спокойно не е нищо сериозно, или поне се оказа, че не е нищо сериозно. И в момента, между другото, сетъпът ми изглежда ето така, защото страшно много ме мързи да махна един микрофон и да сложа другия микрофон на стойката. Освен това, не съм си оправил косата и много ми се пишка. Но исках да кажа само няколко заключителни думи. Това, което видяхте до сега, общо взето, изобщо не беше целият процес на песента. Писахме няколко часа и понаписахме доста. Може би не сме успели да я завършим, но може би сме понаписали доста. Другото, което имам да кажа, е, че може би скоро очаквайте концерт. И това е новина от днес. Така че няма да издавам твърде много. Но може би, без да обещавам нищо, скоро сигурно ще има концерт, който ще е много по-различен от всички останали. Така че ще разберете повече за него, когато вече имам дата за него, ако имам дата за него. И така, другата седмица има шанс да замина малко на чист въздух, на селото ми, на което не съм бил около 10 години, ако не, всъщност вече са станали 15. Така че да, не съм бил там от супер много време и със сигурност ще влогвам от там, ако отида, тъй като ще отида, за да мога да пиша и да пея и да свира и да съм на чист въздух и да се махна от София най-накрая. Така че има шанс следващия влог да е това. Ако не успея да замина се пак, пак ще има някакъв друг влог. И така, следете за концерт скоро време и това беше от мен. Благодаря ви супер много, че гледахте. Надявам се клипа по някакъв начин да ви е харесал и по някакъв начин да ви е забавлявал. Кажете ми долу в коментарите какво друго искате да видите и какво ви е интересно да видите. И ще се видим другия петък, кога ще направя влог как чиста прозорци и падам от 13-ти етаж. Това беше от мен. Bye.